Бум Фест Бургас. Здравейте всички, аз съм Ева, намирам се тук в студиото на The Voice. За съжаление не на живо, но пък много се радвам, че с мен е Митко. Тук по Zoom ще си говорим за Team Бум Фест. Здрасти, кажи първо как си. Здравей Ева, добре съм, радвам се, че те виждам, макар и онлайн. Надявам се и ти да си добре. Много съм добре, да, скоро отивам на море, после ни предстои и фестивал на морска кара, където с теб ще се видим, нали така? Точно така. Може да ме очаквате на 22 август, въпреки че на 21 ще съм там, но на 22, ако искате, може да дойдете да се видим, да си поговорим, да си направим снимка и да се забавляваме заедно от 4 часа. Точно така, супер. Значи на 22, а ти каза, че и на 21 също ще си там. На 21 ще съм там, да, но няма да участвам с нещо в концерта, ами просто и аз се наслаждавам като всички на него. Супер, ела, ще е много готино, ние ще бъдем там, така че ела и двата дни, пък ще си изкараш готино, сигурно. Първа година всъщност и се надявам да остана с много хубави емоции, наистина много се вълнувам за този голям фестивал и съм благодарен за поканата. Сигурна съм, че ще останеш с много хубави емоции, миналата година всички останахме с такива, затова се случва пак, много ще е готино, въобще ще си изкараме, Ще си изкараме яко. 100%. Знаеш, че фестивалът е също така, освен че се забавляваме на него, има концертна част. Така, има и тема, за която ще си говорим с младите хора. В случая става въпрос за безопасността в интернет. И това е така една доста наболява тема в момента. Ето ти като човек, който прекарва доста време в социалните мрежи, например. Какво мислиш за това? Как можем да се предпазим според теб в интернет от хакерски атаки, примерно, или от всичко останало, което би могло да ни се случи? Ами, интернет като цяло си едно ще с две острията и със сигурност не е безопасно място. Затова бих посъветвал хората да внимават с кого общуват, да си правят по-сигурни пароли, защото това не е място, на което ти може да се довериш на един човек. Така че това е като цяло, да не отварят съмнителни профили и имейли като цяло и да проверят всички линкове, които влизат, дали отгоре имат едно катинарче. Ако нямат, значи те не са проверени и най-вероятно са някакви фалшиви, не знам. Да, да. На теб случва ли ти се да попаднеш на, примерно, на някакъв такъв линк или нещо подобно? Да, ми се случи наскоро да ми пратят един имейл, в който пишеш, че по наследство Димитър Стойков, ти печелиш много голяма имейл. Да, да. Аз първото нещо, което видях, всъщност беше шаблона как е написан. Беше с някакъв различен шрифт и това беше първото нещо, което ми направи впечатление и така се усъмних, че явно това не е истина. Той нормално да ставаш въпрос за 5 милиона, как така 5 милиона на мен? Да, да, да. И то обикновено е за някой американец или нигериец или нещо такова, който ти бил на тебе далеч на роднина. Аз съм ги получавала същите имейли. Да. Знам ги тези. Ами добре, да, така е, говорим с всички на тази тема, казваме, нали, различни съвети на младите хора как да се предпазват. Разбира се, по-надълго и на широко ще го обсъждаме и в Бургас, когато се видим. Така че много да, там ще може да поговорим вече по-обстойно на тази тема, защото има какво да кажа със сигурност. Абсолютно, аз там тормозя всички за интервюта, така че и теб ще тормози, ще те преследвам, няма да се измъкнеш. Много ще се радвам. Разбира се, със сигурност нямам търпение да се видим вече наживо, да си изкараме готино с летни приятни емоции. За днес много ти благодаря, че ми отдели от времето си. Ами добре, Ева, тогава ще се радвам да видя на 22. Точно така. И всички, идвайте на 21 и на 22. Идвайте на 21 и 22 да си изкараме много яко заедно. Това ще бъде най-якият фестивал. Да, абсолютно, абсолютно да. Добре, Митко, много ти благодаря и съвсем до скоро. Чао, чао. Чао. Team Boom Fest, Бургас.